една куйка, една нана имало, една петал, една куча. Тие много факир била. Един ден петал на нана му му речил: «Нано, я с киводам пари да извадам». Изпадна да работа. Води, води, уду напред, голема река изпаднала. Му речи: «Петал, братко, надека, кило дам пари да извадам, и аз дойдам ми. Яла, ама, не можеш да водиш, се умориш». «Брей, аз как да се уморам? Ти с половина нога, аз голема река, диента нойките кишейта, не се уморам». Голема река удил, удил до дека киводе. Му речил на Петъл: «Братко Петъл, я се умори бе яло». Петъл му речил: «Яс не тричи ки се умориш, сега шо ки правиш? Влезо у мен». Петълът голема реката аглотнал. «Нам та упат отдавам». Пак отишъл. Пар него вовк изпаднал. «Петъл, братко, надека, кило дам пари да извадам, и аз да дойдам ми. Яла, ама, не можеш да водиш, се умориш». Една заман вовкот се уморил. Петълът и вовкот унатре го зил. Пак отишъл. Пар него на пред лисица изпаднал. И вона: «Петъл, братко, надека така, кило дам пари да извадам, и мен ма зявиш пар тебе. Кията зявам, ама се умориш». И вона една заман се уморила. Петълът и вон уратра азела. Отишля, отишля на падишата, койките отишля. Удна друв и ден трем и мало. Петълът върз тремтуса изкачил. Там пиял: «Кикирику, кикирику, бре падиша, ей, най-арната мома асакам». «Вие чуля? На падишата абер му дадела. Падиша емир му дадил. Зиве у кокошките фарлейте го. Измекярто го зиеле и фарлиля на кокоре. Узас рашо виделя? Една кокошка ново устанало. Чункюм петълът лисицата а изваделя на друв. Вон са речеле кокошките ки го изкалвет, ки го бият петълът. Са правило там на терс. Узасра петълът жив изпаднал, не умрел, пак така пее. Кикирико, кикирико, бре падиша, ей, най-арната мома асакам». Падиша му рече: «Зев го фарли го на айванто, конто и магарто ако глоцат там». Въпад петълът вовкот на друв го извадил, ни коин, ни магаро изставил. Пак така пее петълът: «Кикирико, кикирико». Падиша пак речил: «Зев го во фарли го на фурна, заре ногу зарар прави, нака изгоре». Во го изфарлиле на фурнта. Петълът голема ректа извадил отнатре. Ни войгин изстанал, ни пепъл, сата изансил. Па изпаднал петълът на тремто, пак пее. Падиша въпат речил: «Фарлейте го алтънските одаи». Петълът алтунът изел се и кладил у джепот, изпаднал на патот. Дома се дойдил, му викнал на нана му: «Прав ми я так, чаршафот го постели, един стап зеве, удриме помеят». Нана му го удрил,
Koga gudriju, toj ginta ispod nalė partė. Zengin sapravijų. Ar nužyvėlė?